Всички. Днеска аз ще играя на Roblox. Аз съм Филип, както знаете. Но го казвам. На ето това оби, което се казва Неон оби. Да, предполагам ще го мина бързо. Това Фрили? Не. Предполагам ще го мина бързо, защото вижте горе на трети стейдж, вижте колко е... да вижте колко е вече. Мисля, ще го преполовя. Аз ще го преполовя това оби много лесно. Изглежда доста голямо. Аз съм добър на Roblox. Не искам да се хваля. Ох. Да, 100% съм добър. Окей. What? Що тук умираш? И сега така пак. Гесна! Узнах. Това е неон оби сега. Ето това е единствената част, която видяха да свети. Ето това ми убива очите. Да, направо така. Ето това някак си все едно не свети. То май по средата ще е стейдж 20. Какво е? Въобще това е оби от 20 стейджа. 40 стейджа, смисъл, what? Не, 30 предполагам, че е сред. What? Оби от... Да, бе, малумни ли са? Май са малумни. Защо го минават хора? Опа. Мина... Ох! Брат, аз не си взех чекпоинта. Да съм прецен. Защо не подскочи? Аз натиснах бутона. И всъщност натиснах ли бутона? Ма какво става? Добре, накрая значи нещо ще се бъгна и ще трябва да избера. What? Окей, тук ще трябва да избера. Значи ли кой? Сега кой ще ми направи играта? Нищо. Аз е така на този екран. Ако хвана играта нещо е така на този екран, няма ми направи нищо. Само тъпия бутон. Седно игра на оби, в което не може да подскачаш, защото не е обита, брат. Аз натискам бутона, а то не подскачам. What the fuck? Тъй значи... Да, 100% средата на това оби ще е 30 стейдж. В смисъл, на стейдж 23 съм. Видеото е 5 минути, брат.
То видяхте ли ачивмента? 50% е готово. Значи аз бях на стейдж 28. Аз бях на 28 стейдж. Което ми казва, че 28 плюс 28. What? Никога. Не, това е скам. Това е скам. Това е скам. Roblox не дава така. Там 28 плюс 28. Ще започнем тази задача. 8 плюс 8 е 6. Значи, искаш да ми кажеш, че обито... не, 8 плюс 8 не е 6, така аз съм тъп. Значи, искаш да ми кажеш, че това оби има 56 стейджа. Само 56 стейджа. Аз ще има 56 или там колкото казах стейджа. Да, 56 стейджа. Ама бас. Пък защо? Защо замълчах? Чакайте само секунда. Окей. 56 стейджа. Лабиринт ли е? Чак. Аз си го читна. Така, ако видите лабиринт, хора, просто си направете така. Но това работи само при обитът. Например, аз обичам. Аз обичам и така. Вече обичам и така. Макар че едва се виждам аватара. Чакай, бе. Колко бе, ние сме много тъпи, бе. Ние сме много тъпи, бе. Ние караме назад. О,
Мале 10 минути е вече видеото. Ако ми се падне някакъв доста дълъг стейдж, ще го скипна, хора. Просто ще паузирам видеото. Колко е часа? Добре. Имам още 15 минути игра. Право на още 15 минути. Не е смисъл преди да отида на английски, защото аз от 3 съм на английски. А не, по-точно от 2,5 съм. 56 стейджа. 56 стейджа. Ето на 52 сме. Това е почти края. Още 3 стейджа, хора. Моля ви, вярвайте в мене. Моля ви. Их. Сей 5. Да. 5 хора. Да. Ударете лайк бутона, ако вярвате, че ще мина нивото преди 15 минути. Това е 56. Значи не съм го сметнал правилно, хора. Има 57 стейджа. Или не? Чакай малко. Това е стейдж 56. Значи искаш да ми кажеш, че аз съм пресметнал всичко правилно? Аз съм не математик, нали? Нали? Не съм. Нали? Нали аз съм? Не съм. Не знам таблицата. С 8 таблицата ми е трудно. С 4, с 3, с 7, с 6. Yes. Абонирайте се за канал с камбанката. Сега ще направя един готин аватар. Абонирайте се за канал с камбанката и от мене. Чао!